Здравейте, казвам си Диан Цветков, Пловдив Throwdown, квалификация 2, скилт мъже. Имам мъже за скачане. Кутината е 61 см. Штанга 40, 20 лос и 2 десетки. И лоза толсто барите. Бацим то вич. 3, 2, 1, газ! Една минута си до тук. Ой, 50. Браво, Дио. Браво, Дидо! А още 15. Последно. 3.15, браво. Това е значи, да се скопи. Айде, 5:30 започваме, спирайте. Айде, Дидич, хващай. Айде, Дидо. Ще направим една пръста игравка. 10 метра мечешко, 10 пръстки, 10 лека. 5 дай, чопа, да може да го вземе. Какво положение на лица на право, се не мога. Чувстваме ако 9. Така наречената си 10.
4 и 10. Да, по-зго дисквалифицирам, тя пак. Май паса бе си. 4.30. Да, тук е който край. Тук има леко по-блешко. Да, това е бе. Идеален си, Дидо. 7 минути. Ева, дико 8 минути. Аре, дико, хваща е. Ай, приключвай ги.
Напред ни бързи. Давай, Дитко, мачкаш! Новек си, браво!